Здравейте, на 10 юли гледате Деян от Корнер Русия 2018. Започват полуфиналните битки днес, Франция срещу Белгия, утре Англия срещу Хърватия. Но преди да започнем по същество, 10 юли, паметна дата в историята на българския футбол. На тази дата през 94-та България постигна най-големия успех в историята на футбол у нас, а именно победата над Германия. Актуалният тогава световен шампион преклони глава пред Стоичков, Бълъков и компания. И наистина, макар настоящето да е доста невзрачно за българския футбол, е хубаво да помним големите дати. 10 юли е истински футболен празник за България. И така, тази вечер в 9 на стадиона в Санкт-Петербург, Франция срещу Белгия, излизат един срещу друг в първия полуфинал на световното в Русия. Двата отбора са имали не една и две срещи, 74 общо помежду си. Франция определено отбора с малко повече опит. Ако погледнем исторически и статистически, това ще бъде шести полуфинал за французите на световни финали срещу само втори за Белгия. От тези 74 мача помежду им обаче трябва да кажем само два са били на мундиали. Един през 38 и един през 86. Именно 86-та е годината, в която Белгия стига до полуфинал, отпада от бъдещия шампион Аржентина, но в матча за трето място среща точно Франция. Франция печели с 4-2. Франция печели през онази 38-ма, когато е единствената друга среща между двата отбора на световни първенства, но знаете, статистиката и тенденциите са за това, за да се променят. Не можем да кажем, че Франция има предимство само заради това. Франция обаче от петте полуфинала до тук в историята си има два спечелени. Един през 98-та, когато триумфира, и един през 2006-та, когато в последствие губи финал от Италия. За Белгия победа днес ще значи първи финал в историята на червените дяволи на мундиали. Истинска битка ни чака до вечера и трябва да го кажем и с един друг поглед. Да, обичаме да говорим, да спорим, да търсим аргументи за това кой отбор е заслужил класирането си напред в турнира, кой не чак толкова, кой е бил в лесен поток и кой е в по-труден. Факт е, че когато говорим за Франция и Белгия, това са два от най-заслужилите тимове да бъдат тук. Казвам го в кавички, защото поне за мен винаги победите, резултатите, те говорят за това дали си заслужил или не. Щом си в топ 4, значи си заслужил да бъдеш там, но ако трябва да отличим Франция и Белгия спрямо Хърватия и Англия, например, няма спор. Дори и особено когато говорим за съперниците, които бяха преодоляни до тук. Франция спечели срещу Уругвай, спечели срещу Аржентина, изкова пътя си до тук. Белгия, дори само заради победата над Бразилия, трябва да бъде поздравена, така че битката е тази вечер в 9 в Санкт-Петербург. Много интересен фокус върху матча Франция-Белгия има и по една друга линия, а именно помощник треньора на Белгия, легендата Тиери Анри, който прави чудеса, откакто през 2016 подписа своя договор с Белгийската федерация, където работи като помощник на селекционера Роберто Мартинес. От една страна, работата на целия треньорски екип в Белгия е много важна тема. Трябва да кажем, че Белгия, като изключим в една контрола, все още няма загуба в официален матч с това ръководство начало. А истината е, че има и съвсем друг паралел. Естествено, корените на Тиери Анри, големите му успехи с френския национален отбор и факта, че през 2016-та, малко преди да приеме предложението на Белгийската федерация и да влезе в щаба на Роберто Мартинес, много усилено се говореше, че Анри имал същата възможност да влезе в щаба на Дидие Дешан и да бъде всъщност част от френския национален тим като помощник-треньор. Анри направи своя избор и едва ли съжалява с оглед резултатите от тогава насам, именно Белгия, която няма загуба в официален матч, като изключим една контролна среща, но е факт, че ролята на Анри е в фокус и в вниманието на много журналисти, специалисти, колеги на Анри и естествено футболистите, които берат плодове от работата си с него в белгийския национален тим. Трябва да кажем, че този интересен паралел мина и през едно шеговито изказване на централния нападател на Франция Оливие Жиру. Шеговито, но факт, може би Жиру каза това, което си мислят много хора във Франция, а именно, че Тиери Анри е избрал грешната страна на това съперничество, което ни чака тази вечер между Франция и Белгия. И като стана дума за Анри, неговата роля в отбора на Белгия и работата, която върши, тя може да бъде илюстрирана много точно, много директно, когато гледаме представянето на Ромело Лукако. Централният нападател на Белгия работи много силно и индивидуално с Тиери Анри и това не става дума за процес, който започва сега на световните финали. Напротив, Анри и Лукако са в една постоянна комуникация през сезона с клубния отбор на Лукако в Манчестър Юнайтед. Лукако се представя повече от добре. Факт е, че двамата много често анализират представянето на централния нападател на Юнайтед. След всеки матч в Англия, двамата се чуват или говорят, много често се виждат и работят индивидуално с видеоанализ на това, което трябва да подобри Лукако в представянето си. Изобщо
всичко това няма как да наде отражение. И само няколко цифри, които ще докажат това мое твърдение, изобщо впечатление от работата на Ари Лукако. В последните 13 мача на Белгия Лукако е замесен пряко в общо 20 гола за белгийците, 17 вкарани и 3 асистенции. Е, по-ефективна работа от това, което прави Анрис Лукако, здраве му кажи. Така или иначе, стана дума за Ромело Лукако. Днешния матч на Белгия и Франция представлява доста любопитен сблъсък между двама най-добри приятели. Да, може би се сещате, говоря ви за Пол Погба и Ромело Лукако. Двамата са на разделни на терена и извън терена, когато говорим за представянето им в Манчестър Юнайтед. Факт е обаче, че тяхното приятелство датира още преди двамата да се съберат в английския Колос и продължи след това. Естествено, през годините двамата са една от така забавните двойки, бромес, в социалните мрежи. Редовно се снимат заедно, правят какви ли нещо роти, играят баскетбол един на един в летните си ваканции в Лос-Анджелес. Снимат клипчета на любимите си хип-хоп изпълнители като Future, какво ли друго не се сещат да правят, хвърлят репортерки в басейни. Изобщо едно приятелство, което до вечера в рамките на 90 или 120 минути ще трябва да бъде забравено. Часове ни делят от първия полуфинал на световното в Русия и си позволихме с екипа на Корнер да изберем четиримата най-впечатляващи футболисти на Мондиала до тук. Класацията ми може ли да ви се стори пристрастна, може да не ви хареса, затова очаквам вашите мнения в коментарите под видеото. Разбира се, ще следим до край световното, защото най-добрият футболист, поне за мен, струва си да бъде определен след като е завършил целия Мондиал и след като разберем кой печели. Но да започнем подреждането така. Избрахме по един футболист, който олицетворява представянето си на световното като най-впечатляващо за своята страна, достигнала до полуфиналите. В крайна сметка резултатите винаги трябва да имат водещо значение при тези иначе доста субективни класации. Започваме на четвърта позиция с човека, който избрахме от състава на Франция. Да, петлите са тим, който разчита изключително на колектива в момента и можем да номинираме почти всеки един от стартовия състав на Дидие Дешан. Спираме се обаче не на някой друг, а на Килиан Мбапе. Да, ще кажете, още е млад. Да, ще кажете, те първо времето ще покаже дали това е истинска звезда или просто някой, който изгрява в рамките на година-две, а след десетина ще бъде по-скоро някакъв мил спомен. Помните ли Мбапе какво направи? Не. Вярваме, че Мбапе е може би лицето на френския футбол в следващите 10 години. Да, ако продължи своето развитие, Мбапе ще се изкачи много лесно нагоре по йерархията на световните футболни звезди, но до тук това, което прави на световното, е повече от впечатляващо. 3 гола. Естествено, представянето му беше фантастично срещу Аржентина. С това ще се запомни играта на Мбапе на целия мундиал. Но остават още 2 мача и да ви кажа, футболист на тази възраст, с този комплекс от качества, работа на скорост, с физиката, с голмайсторския си нюх, с всичко, което представлява, да ви кажа честно, Килиан Мбапе е стряскащо добър. И стигаме до позиция номер 3, където имах сериозни колебания, но в крайна сметка на трето място до тук, казвам още веднъж на мундиала, е за Хари Кейн. Точно така, голмайстора на мундиала до тук и на английския национален отбор. 6 попадения до този момент на мундиала за Хари Кейн. Човекът, който изпъква със своите лидерски качества в английския национален тим, съставен от млади, борбени, ентусиазирани футболисти. Да, факт е, че Англия наиграе най-вдъхновяващия футбол на света, когато говорим за красота, тики-така, владение на топката, но пък в крайна сметка англичаните стигнаха до полуфинал, а малко дори на острова бяха тези, които очакваха подобно представяне. И Хари Кейн е човека, който изпъква най-много в този тим, не само заради головете всъщност, а и заради тази лидерска роля, която мнозина се съмняваха, че той би могъл да понесе за сега без забележки. Хари Кейн на трето място в нашата класация. Стигаме до подножието на върха, на второ място. Да, знам, че много хора ще ми се сърдят сега, защото преоткриха братството си с Хърватия, но оставам на второ място Лука Модрич.
абсолютен компютър в халфовата линия на Хърватия, не е изненада. Компютър и в халфовата линия на Реал Мадрид и на всеки отбор, в който би играл. Лука Модрич е истинско футболно богатство. Дори онзи ден, в онази невероятна драма срещу Русия, показа не само своето вълшебно докосване на топката, не само своя голмайсторски инстинкт, не само усетта си да изведе съотборник, показа това, което всички фенове на играта искаме да виждаме най-много, а именно огромната енергия и желание за игра. Помните ли, 120-та, 118-та минута на онова драматично второ продължение срещу Русия, Лука Модрич спринтираше за всяка топка, не само когато отбора му атакуваше, но и когато се защитаваше. Да ви кажа честно, Лука Модрич в матча срещу Русия много ми приличаше в няколко момента, и то от най-важните на матча, на този велик кадър, запечатал се в съзнанието ми, а сигурен съм и във вашето, на Краси Бълъков срещу Германия преди много години, на тази дата точно, когато Бълъков даде цялата си енергия, че и отгоре само и само България да спечели. Е, Лука Модрич е това за Хърватия в момента. И стигаме до първото място, човека, който е абсолютен фаворит за мен до тук на световното като индивидуално представяне. Естествено, следват най-важните мачове, двата полуфинала и финала. Но до тук Еден Азар. Това е голямото име за мен, най-добрият футболист на Мондиала. Когато говорим за очакванията, да, целият ни фокус още преди световното беше върху Меси, беше върху Роналдо, беше върху Испания и новите идеи и посоки, в които тръгва тази страна. Беше върху Германия, да, актуалния световен шампион. Факт е обаче, че Еден Азар прави брилянтно световно първенство и макар, че в този отбор харесваме много представянето на Де Бройне, на Лукако, на цялата селекция на Роберто Мартинес, да си го кажем направо, факт е, че Еден Азар е този, който вдъхновява отбора. Работата му с топката на скорост, начинът по който поемането е едновременно укротяване, галене на топката, работа на скорост, повеждане в коридор. Дори само няколко отигравания на Еден Азар, ако бъдат извадени и гледани детайлно само от матча между Белгия и Бразилия, ще разберете за какво говоря. Да, не съм чак толкова лут, че да ви кажа, че Еден Азар е по-добър футболист от Лионел Меси или Кристиано Роналдо. Но когато правим класация за представянето на футболистите на това световно първенство, на базата на само на тези мачове, в рамките на последните няколко седмици, отбора на Еден Азар стигна полуфинал, а Еден Азар е най-добрият футболист в този отбор. Затова първо място за Азар до тук, а очаквам вашите критики, идеи и впечатления за това, кои са играчите, които ви впечатлиха най-много на световното, за да направим още една такава класация, когато вече всички мачове са свършили и големия шампион е ясен. Време за любимия ми сегмент, къде да загубя парите си или на какво да заложим днес. Мача между Франция и Белгия от така наречените тройни, това е вън от съмнение. Всичко може да стане в него, затова няма да ви съветвам кой ще спечели. Оставям го на вашите сметки, на вашите предпочитания, понякога и на фенщина. Знаете, хората залагат за тези, които искат да спечелят. Но, ако търсим логически коефициенти, неща, които можем да ползваме добре за този матч, избрали сме два от този матч. Започваме с любимите ми. Картони. Да, не даваха много картони на това световно, но имайте предвид залога на този матч. Огромен. Класиране за финал. Имайте предвид и още нещо. Картоните тук се чистят. Естествено, не говорим за червен картон. Не очаквам тук някой, кой знае колко да изпусне нервите си, но дори да го направи, това ще ни помогне да излезат картоните. Изберете линия над 4 жълти картона, особено ако я комбинирате с азиатския вариант, с азиатски хендикап над 4 картона, дори при 4 ще върнете обратно залога си, а над 4 картона в матч на живот и смърт, класиране за финал ми се струва доста логично, като се има предвид, че жълтите картони се чистят и наказания за финали за жълти картони няма да има. И второто ни предложение за игра на този матч е следния залог. И двата отбора да отбележат гол в матча, така наречения гол-гол. 1.8 е доста стабилен коефициент за два отбора, които играят доста отворено, търсят попадения, търсят положения, търсят атаката и красотата в играта. Струва ми се, че няма как да не видим гол и за белгийци, и за французи, така че нека пробваме заедно гол-гол на 1.80. Завършваме традиционно с момент на деня. Обръщаме внимание на човека, за който говори целия свят. Неймар, да, познахте. Бразилия вече отпадна и е доста тъпо да си го кажем, когато те посрещнат по този начин в родината ти. И въпреки това, останалия свят продължава да се подиграва на театралните ти способности. Да, и ние се включваме в общия хор,
Без никакво съмнение Неймар е гениален футболист като талант, но и без никакво съмнение честите му симулации, начина по който се търкаля по тревата, се превърнаха в някакъв феномен в социалните мрежи и вече си имаме Неймар Challenge, а именно хора по различни краища на света, на футболни терени, някой път и на улицата, просто решават да заснемат как се търкалят като обезумели по игрището или на тротуара, абе където им падне. И въпреки, че майтапите с Неймар малко вече започнаха да се изтъркват, ние ще се посмеем още веднъж с тях. Неймар Challenge! Това беше всичко за днешния епизод. Ще бъдем заедно отново утре.